Господин Гошев, това е футбола. Миналата седмица бихте с Дуспи, сега рулетката обратно. Ами във футбола това е хубаво, че всяка седмица или умираш, или се раждаш. Миналата седмица се родихме, днеска умряхме. Идва неделя, матч за първенството с Рилски спортист. Надявам се пак да се родим. Нормални неща. И да, за мен е радващо, че младите имат огромно желание с помощта на опитните футболисти да се развиват, което е чудесно. Аз им казах, че ние купата няма да вземем. Знаем си възможностите, но просто исках да минем на по-горен етап, да доведем един, ако жребия беше благосклонен, добър отбор, да стане един празник за град Симитли. Много добра оценка, защото моите наистина играха днес много голямо желание. Така е. Това искам. Аз това им казвам. Давам ви поле за изява. Вие сте млади футболисти. Много млади. Давам ви поле за изява. Използвайте си шанс. Не знам дали ти прави причини, двата отбора са интересна сплав и много опитни, но и много млади играчи. И в трета лига трябва да има, тази сплав трябва да има, защото само с млади футболисти няма как да стане. Давам ви веднага пример. Втори отбор на Пирин Благоевград миналата година просто не се получиха нещата. Няма как да стане само с млади футболисти. Да, чудесно е ако може, но по принцип трета лига е трудна лига, така че трябва да се направи нужното да се получи и тази, дето говорим, е клиширано тази сплав. Много е силна Югозападна трета лига тази година и с много отбори. Абсолютно, много отбори, много мачове. Интересно ще. И на мен ми е интересно. Така че може да се води аматьорска лига, но гледам и контактуваме с колеги, всички гледат да работят като професионални колеги.